Здравейте хора, днес ще играме Brawl Stars и имаме да отваряме един Star Drop Legendary. Така, ако искате да го отворя, трябва да абонирате за канала и ще го отворя. Да видим какво ще се падне. 3, 2, 1, абонирайте се. Не, не. Няма да го взема. Така, ще играме това. Също ще играем с... Да. Имаме Battle Pass, имаме такива мишкия, почти всичките. Да, почти всичките. Дано да спечелим. Искате да играя някакви други игри, кажете. Може да играя Roblox и други. Кажете, ако искате да играя Roblox. Да. Ако искате да знаете как да фрайвърсена тайна, ще ви каза поне около 199 нощи една тайна. Така че ще пусна такова видео. Да, ще го пусна. Дано ще спечелят. Дано ще спечелят. Дано. Давай нас. Той ще загуби сигурно. Браво. Добре, този за сега ми харесва. Да, много добре. Да, много добре. Абе, то се едно, че някакъв около тричилата. Не. Нас я загубих, моля. Не. Това път ще успея. Сигурно. Майко, така. Не. Пак загубих. Не. Ти загубих. Добре, Нася. Добре. Много добре. И... Да. Не, пак загубих. Няма нищо.